Награда за полет в изкуството Стоян Камбарев 2012. Официална церемония концерт. Водещ Драгомир Симеонов. С участието на младите звезди Боги, Мелинда, Ангел и Моисей. 5 номинации. Стефан Прохоров, Огняна Серафимова, Свилен Димитров, Йордан Славейко, Димитър Димитров и Квартет Корт. И само една голяма награда на името на култовия театрален режисьор Стоян Камбарев. 23 април, 19 часа, София Лайф Клуб.